Елате един ден с мен в Вашингтон. Бях 2 дена там, затова съм добавила абсолютно всички кадри в един влог. Но все пак, ако наистина трябваше да покажа всичко, може би нямаше да ми стигнат и 2 дена в клипове. Имахме почивен ден от работа, затова решихме да отидем именно във Вашингтон, тъй като беше близо до място, на което живеехме. Пътя беше около 3 часа и половина до Вашингтон, като веднага се насочихме към зоологическата градина. А там ни отне повече от 3 часа, за да обиколим по-голямата част. Със сигурност не видяхме абсолютно всичко. Но това са кадри от животинките, които са там. И само да допълня, че абсолютно всичко във Вашингтон, като музеи, зоологически градини, галерии, всичко е безплатно. Влизаш без да плащаш абсолютно никакъв вход. Да ви кажа, беше много интересно и изключително приятно да видя толкова много животинки, които досега никога не бях виждала. И да ви кажа, въпреки че е зоологическа градина, животните имаха супер много място, много добре се грижиха за тях. А дори имаше и Kids Farm. По-нататък във влоговете ще видите и зоологическата градина от Ню Йорк. Но тази беше наистина огромна. Това се насочихме към Националния музей на американска история. И се надявам, че това ще ви бъде познато, тъй като в този музей и в другия в Ню Йорк са снимани именно частите от Нощ в музея. Мисля, че доста от нас израснаха с тези филми. И като цяло повечето от музеите бяха на 2-3 етажа, наистина много големи. И само за един сигурно ще ти трябва едно 5-6 часа. Но тъй като ние имахме само 2 дена, искахме да видим наистина доста неща, минавахме по-набързо. Но както може да видите, има супер много неща за гледане. От животни до планети, звезди, хора, абсолютно всичко. И както казах, най-хубавата част беше, че е безплатно. Лично за мен най-интересната част от музея беше именно динозаврите. Тъй като не мисля, че досега бях виждала динозавър в реален размер. И тук може да видите малко от моята страст, а именно планетите. Наистина всичко е направено много интересно и ви пожелавам някой ден наистина да видите. Това също е част от музея и на повечето от музеите и галериите, на които бяхме, беше наистина пълно вътре. Имаше много хора, което ме радва, тъй като това показва, че доста хора се интересуват от историята. След музея посетихме и някои галерии, като там не съм снимала, тъй като имаше много арт хора. И ми беше доста неудобно. Тук вече сме в Starbucks, тъй като беше наистина много горещо и трябваше да си починем. А след това се возих за първи път на тази тротинетка и за малко да си счупя главата. Тъй като наистина имаше супер много хора. Но пък по мое впечатление беше ефтино и бързо. Та след това се насочихме към ботаническата градина. Обаче беше толкова горещо. Не знам как не се разтопих. А накрая можеше да оставиш бележка, като напишеш на нея какво ти напомня за дома. Като аз написах кисело мляко, защото тези американци нямат кисело мляко. След ботаническата градина се качихме на метрото. Беше наистина много модерно, за да се насочим към другата част на Вашингтон. Разбира се, това са кадри от 2 дена, но да ви кажа, и 2 дена беше горещо. Но пък изключително красиво. Вашингтон определено е град за богати хора. Тъй като всички бяха като по филмите, с костюми, с куфарчета, отиващи на работа. Но все пак не дейте да вярвате на всичко, което чуете и видите по телевизията или по филмите. Тъй като щатите далеч не са това, което ни показват. И специално за следващия кадър със сигурност може да познаете кой е това, а именно мемориала на Линкълн. И разбира се, нямаше как просто да не ви покажа Белият дом. Наистина красота! Всичко е спретнато, изчистено, дори най-малките тревички са под някакви форми направени. Това искам да ви кажа, беше някаква опа за панаир. А американците са готови да чакат и 5 часа за пържени картофи. След това отидохме да хапнем и да си вземем колата, за да се върнем обратно в нашия град. Но се оказа, че гаража, в който си оставихме колата, затваря в 5:30, а ние се появихме в 6:30. Наистина не знам как човека беше все още вътре, да ни пусна да си вземем колата. Тъй като аз на другия ден съм на работа и просто няма как. Трябваше да спа на улицата във Вашингтон. Не, аз нямам проблем. Ти имаш проблем.
Аз съм спет на работа. За малко да останем във Вашингтон цяла нощ и да спим на улицата. Колата идва, чухи. Най-накрая успешно успяхме да си вземем колата, да се качим и да се насочим обратно към вкъщи. И докато гледате тези кадри, ще ви кажа, че миналата година в почивния ден не смеех да мръдна никъде, за да мога да си почивам. И реално спах по цял ден в почивния ден, но тази година не направих тази грешка и реших в почивния ден да излезна и да се разхождам. И да ви кажа, много повече си починах, виждайки нещо различно, отколкото просто спейки в къщата. Така че за бригадири другата година, това е моя съвет към вас. В 1 часа ще да ни вземе агенцията, с която ще ходим на концерта. Това означаваше, че имахме цяла сутрин да се приготвяме. Да ви кажа, отне ни изключително много време да направим тези коси и тези гримове. Но тук сме вече по пътя. Концерта беше във Вашингтон, което означаваше, че ние имахме около 3 часа и половина път до там. В колата бяхме смесица от румънци, сърби, македонци, аз бях единствената българка, и американци. Включвам се с малко допълнение. В момента е 8:40 probably. Да, 8, даже и 50. Концерта почна в 8 и ние все още не сме стигнали и закъсняваме. После съм на работа от 6:30, а ние ще се приберем в 5:30 обратно в града. Не знам. Този питбул ми излезна през носа. By the way, стигнахме и успяхме да откраднем на някой стола! Включвам се само да кажа, че с нощи съм си легнала в 4:50. В момента е 6:50 и аз съм на работа. Спала съм точно 50 минути и аз съм вече тук. Защото отгоре е някакъв кучи студ. И аз приличам на кошар. Но все пак изглеждам добре, като за 50 минути сън. Надявам се да не припадна до края. Ай, забравих да добавя, че на мен смяната ми днес е 13 часа. Какво ме принуждава Америка да правя? Какво ме принуди питбул да направя? Само да допълня, че нашите места бяха отзад, ама най-отзад. Ние успяхме да се набутаме някакси. Това беше моята колежка хостеса, която всяка вечер пееше в ресторанта, тъй като мечтата ѝ е да стане певица в Америка. Както на мен актриса в Америка. Но за сега и двете сме до никъде. Пък след 5 години, кой знае. Та така. Мина целия ден, бавлявахме се и всичко беше топ. Между другото, оцелях, доживях. Смяната се оказа не 13, а 14 часа и аз съм жива. Не съм спала, не ми се спеше и всичко беше перфектно. А искам само да кажа, че концерта на Питбул не си не заслужаваше много, защото този човек пя само 1 час и защото отгоре само плейбек. Аз не съм учила гласа и е за 1 секунда. Да не говорим, че танцува като жаба, между другото. Е, така само стои.
пък беше вайб, защото съм израснала с тия песни, но да, беше готино. Определено си заслужаваше да спа 50 минути и да имам 14 часа смяна, но пак би го направила. Ужас.